Iacă și mie, o, blășele bealo, foc de ideș, de sime videalo, ne videali, paști mini dvori, tine ciuli, maică de govori. Добър ден, уважаеми зрители! Аз съм Райна Манджукова. Отново е събота след обед. И отново, заедно с вас, 60 минути ще си говорим за българите по света. За това, колко са, къде са и как успяват да запазят българския дух и всичко българско далече от родината. За изминалата седмица получих особено много писма и обаждания от вас, което много ме радва и което доказва, че едно такова предаване като Облачеле бяло не само, че има място в български ефир, но и отдавна е необходимо. Разбира се, не мога да прочета всички ваши писма, разбира се, не мога да се спра на всяко от тях, но искрено ви благодаря и само бих искала да спомена някой от тях, особено това на госпожа Божанка Денева, Снежа Димова и Стоянка Райчева от село Кюлевче. Ще ви кажа защо спрях на него, защото оказа се, че тези дами от село Кюлевче, Каспичанско, гледат нашето предаване от самото му начало и имат предложение тук в студиото на Облачеле бяло да се срещнат представители на двете села Кюлевче. Българското в Каспичанско, както казах, и село Кюлевче, което е в Одеска област, Саратски район. Госпожо Денева, с радост приемаме вашето предложение. В момента, в който успеем да осъществим връзката, ще направим едно такова събиране в студиото на Облачеле бяло. Мисля, че то ще бъде много интересно за всички наши зрители. И освен това, по този начин, така може да направим срещи и на българите от двете твърдици, българската и молдовската, от двата кортена, българския и молдовския, и още много-много такива села в България, които имат свои двойници, не само в Украина и Молдова, но и в Румъния и в други съседни страни. Така че искрено ви благодаря за предложението и ще направим всичко възможно това да се осъществи. Много интересно предложение, по-скоро молба имаме от Бургас, от господин Иван Пенев. Господин Пенев, наистина е много интересно вашето предложение. Аз ще предам писмото ви на нашата гостенка, която ще видите след малко, защото мисля, че тя ще може да ви помогне в това, което искате от нас и което ще направим с радост. Но да минем към темата на днешното предаване. Както ви казах и в предните предавания, ще говорим не само за българите, за самите тях, но и за организации, които се грижат за това българите в чужбина и българите в България да се чувстват едно цяло. В предишни предавания ви показвахме такива организации в България, фондация Тангра Танакра, Дружество за връзки с българите и таврийските българи Родолюбец. Днес ще ви покажа и ще ви разкажа за една такава организация в Украина. Да, отново днес ще говорим за Украина, но не защото аз съм оттам, а защото днес в моето студио имам гости от самата Украина. Не хора, които са от Украина и вече живеят в България, а хора, които специално дойдоха от Украина, за да гостуват на предаването Облачеле бяло. С удоволствие ви представям Анни Жечева, която е секретар на Асоциацията на българите в Украина, и Борис Кичук, който е председател на Българското дружество Родолюбие в град Татарбунар. Но ще ги помоля самите те да кажат две думи за себе си. Ани? Добър ден, скъпи българи! Уважаеми зрители, днес гостувам на телевизия СКАТ, предаване Облачеле бяло, и много ми е приятно. Аз съм секретар на Асоциацията на българите в Украина. Завършила съм Шуменски университет имени Константин Преславски през 96-та година. И от тогава се прибрах в Украина. От 97-та година съм в редовете на активистите на българското възраждане в Украина. Първите 6 години работих във вестник Роден край като журналист. От
2003 година до днес, СЕМ в асоциацията, ние активно работим на нивата на възраждането на българското в нашата страна. Благодаря ни. Борис, ти нещо да ни кажеш за себе си? Добър ден, уважаеми зрители. Борис Кичук съм. Роден съм от село Делжилери, Татарбунарска Одеска област, Украина. Завършил съм училище точно в това село. След училището имам завършена Одеска государствена консерватория. Работил съм в оперни театър Одеса, музикална комедия или оперета. След това имам работено в Кишиньовска филхармония, български ансамбли за песни и танци, Родолюбие, които мисля, че в България много хора познават този ансамбли, защото сме участвали в различни фестивали и конкурси и други концерти. В момента живея в Татарбунарско, съм председател на дружество за на българите в Татарбунарски район, се казва дружество Родолюбие. Благодаря. Да. Уважаеми зрители, както виждате, имаме двама гости с съвършено различни съдби. Ани е завършила в България, след това се е върнала в Украина. Борис никога не е живял в България, само е имал щастието да идва доста често тук по различни поводи. Но това, което ги обединява, е това, че и двамата активно участват в обществения живот на българите в Украина, активно помагат на българите в тази голяма страна да възраждат, да укрепват своето българско национално самосъзнание по различни начини. За това ще говорим днес. Темата на нашето днешно предаване е Асоциацията на българите в Украина – опора на българския дух. В няколко предавания вече ставаше дума, че българската общност в Украина е най-голямата. Но това, което искам да подчертая днес сега тук, че това е и най-организираната общност. Единствено в Украина за сега има такъв тип българска организация. Асоциация на българите в Украина, която обединява всички български организации в страната. Ще помоля Ани, като секретар, малко повече да разкаже за самата асоциация, как е създадена, кога е създадена. А преди това ще помоля колегите от апаратната да пуснат картата на Украина. Отново да кажем къде в Украина има българи и всъщност колко много организации обхващате, на колко много места. В Украина живеят повече от 250 хиляди българи по неофициални данни. Те са предимно в Одеска област, южната част на Украина и в Запорожка област, но имаме българи във всички области на Украина. Асоциацията на българите в Украина е създадена през 1993 година. Какво е предшествало на създаването на такава организация? Преди нея са създавали малки дружества по районите в Одеска област, в Запорожка област. Това известното дружество българско Кирил и Методий, което обединяваше българите в Болград, Измаил. Това е дружеството Христо Ботев в Арцизки район. Дружеството Съдружество в Запорожка област, Приморски район. Имахме дружества в Харковска област, Автономна република Крим. Те бяха създадени 89-та година, 90-91-та година. Има един такъв факт, който предшестваше създаването на Асоциацията на българите в Украина. Това бе създаване на Асоциация на българите в СССР. Учредителното събрание на това сдружение беше през май месец 1991 година, но след като се пресна Съветския съюз, дружествата останаха сами. Те бяха малко потресени от факта, че да, защото трябва... никой не го е очаквал де-факто. Да, точно така. Че така ще се случи, но това означава, че още тогава, извинявай, българите са осъзнали, че има необходимост тези дружества да се обединят, че така повече работа може да се свърши. Защото имаше общи цели, които преследваха те. Това изучаване на български език в училищата, съхраняване развитие на българската култура, на българския фолклор. И просто имаха общи цели, които ги накараха да създадат Асоциация на българите в Украина. И това се случи? Това се случи 93-та година, като първото название е Асоциация на българските дружества и организации в Украина. Украина. Борис, вашето дружество кога е създадено?
Нашето дружество е едно от най-младите или малките. То е създадено 2003 година. Се регистрира официално. Преди това бяхме 2 години инициативна група, нали? Да. Татарбунарски район. И като създадехме дружество, подадехме молба, нали, да членуваме в асоциацията на българите в Украина. И от него време с ни официална, нали, организация, вляхме се в асоциацията и плодотворно работим заедно. Провиждаме прекрасни мероприятия, които свързани най-повече, нали, с моята специалност. За това ще говорим малко по-късно. Извинявай, долу, да продължим за асоциацията. Само нещо исках още да добавя, че от 1999 година до днес имаме президент на Асоциацията на българите в Украина Антон Кисе, който е много активен и всъщност... Зрителите на телевизия СКАТ, убедена съм, че са чували това име, защото едно голямо интервю с Антон Кисе беше колегата Пламен Павлов го пусна в предаването Час по България, а и живот и здраве, надяваме се и той да ни гостува някой път. Надявам се, в това студио. Колко дружества в момента обединява асоциацията ни? Те са повече от 100 дружества, като предимно са българските райони в Одеска област. Само секунда, и да помоля колегите да ни дадат картата на Одеска област, да кажем къде всъщност в Одеска област, защото казахме, че са най-много българите там. Да ни кажеш къде в Одеска област са най-много българите. Моля ви карта на Одеска област, колеги. Компактно българите са заселени в южните райони на Одеска област. Вие сега ги виждате на телевизията. По-долу са, ако погледнем, Болградски район е най-български район. Там живеят близо 65% от всички българи в Украина. Също Измаил, в Измаилски район има 6 български села, големи, роскошни. В Арцизки район 5 български села, по същия начин са много големи, от 3 до 5 хиляди жители българи. И в Тарутински район, там където компактно живеят, има 2 български села в Саратския район, красиви, чудесни, Заря и Колевче. В Татарбунарския район има едно българско село Дилжалер, нали, представител на който Борийски чук днес присъства. И в най-южния район Ренийски има едно село. Горе от Одеса, като виждате, има 2 български район, 2 района, където също има български села. По две български села в тези райони. Да, благодаря ви, колеги. И може ли да кажем, че почти във всички тези населени места, поне в районните центрове, има български организации, които работят? Разбира се. Абсолютно във всички тези райони има български организации. Поняколко са в южните райони, където... Нали, във всяко едно българско село, да. Във всяко едно българско село ние сега имаме, нали, целими да създадем по едни малки дружества във всяко село, като в някои вече има, а иначе районни и градски дружества има навсякъде. Аня, преди да минем към по-конкретните неща за асоциацията, бих искала да разкажеш на нашите зрители. Вие преди няколко години предприехте една много интересна инициатива. Издирвахте българи в тези области на Украина, където българите не са компактни. Да. Бих искала да разкажеш това, защото мисля, че е интересно. Наистина беше много сложна задача, защото това, че ние живеем в Южна, аз съм родом също от Болградски район, българите предимно са в южната част и ние знаехме, че мнозина от тях са омъжили за украинци и са отишли в други области. Или са учили в университети, там са или други причини. Точно така. И беше ни много интересно да открием тези българи във всички области, а те са 26, плюс град Севастопол и автономна република Крим. И бяхме организирали едни такива групички от наши активисти с коли и отивахме в всяка една област, който знае, имам там комшия, нали, живее, другия знае, че ето аз там контактувам с един, той мисля, че е братовчет на моя приятел. И така ги издирвахме из цяла Украина, като създадохме такива дружества във всяка една област и те са днес много активни. Особено искам да отбележа от Тернополска област Олга, председателката Олга, която създаде клуб Трендафил.
и със сълзи на очи ни благодари, че най-после сме я открили в Тернопол, където е колеги, украинско. Мога ли да ви помоля още веднъж да пуснете картата на Украина, за да Западна покажем Украина, на зрителите къде се намира Тернопол и колко далече е това от областите с компактно българско население? Значи, колеги, това е една от най-западните области на Украина. Тоест, вече имате представа къде се намира Одеска област. Ето в най-западната част, благодаря, колеги, там, където българите са сравнително малко, но в момента, както казва Ани, има много активно. Да, беше показана и Закарпатската област. Там има българска филология в университета и също много силно българско дружество. Все пак да преминем към по-конкретните неща. Какво върши Асоциацията за българите в Украина? Като тук ще ви помоля Борис да каже за, нали, като част от цялото, да каже за вашето дружество, а Ани да каже вече за Асоциацията, която е, да, която събира всички тези дружества. Добре, първо аз да кажа за дружеството. Значи, Татарбунарско дружество, казах и ще повторя, съществува вече 4-5 година. Сте едно от най-младите дружества Родолюбие. Дейността ни е с широк спектър, нали? Имаме, т.е. искам да кажа, като перспектива. Да. За сега сме едно скромно дружество, в което се насчитват като количество, казвам, хора, активисти, около 35 човека са. Иначе, което казваше Аня, искаме да са, защото е той районно дружество, да, нали? Целият район обхваща и у нас по селата едно компактно живеещи, компактно живеят в едно село българки в Димитровка или старото ми име Дел Жилери. Но това не означава, че в другите села няма българи. И в другите села пак имаме в Татарбунари много са българи, да, много са активни, много ми интересен. Той, може би даже и точно заради това, че са по-малко в този район, много проявяват интерес. Да. И дружеството, пак повтарям, нали, повече провиждаме мероприятия такива, свързани с концерти. И ние, наши лични, ние имаме прекрасен ансамбъл, а по-точно вокални квартет, който пак се казва Родолюбие. Изпълняваме прекрасни песни, български, от вечните песни на България, такива като «Моя гора зелена», «Хубава си моя гора зелена», «Облаче ли бяло», която... Нека да го оставим за по-накрая. Такива песни имаме, и авторски песни за «Хейте село Дел Желер». Естествено. И други български, и руски, естествено, и украински изпълняваме песни. Борис, и ние само... ще прекъсна. Да, да. Но, нали, нека да го кажем на нашите зрители. Вие ги изпълнявате тези песни или въобще пеете песни на български, не само откакто е създадено дружество. Да, естествено. Как ще ги пеем? В село се пеят. Откакто съм роден, откакто съм там, се пеят тези песни, съблюдават с традиции, нали? И сега една тенденция има и в нас, която мисля, че не знам, нямам право да судя, нали? И селата са малко от селата, така заминават хората. Така се развива света, не може да съдим, разбира се. По сравнение с България, у нас пак повече са в селата младеж има и работи и дома на културата, провиждат се редовно концерти, не само свързани с празници, такива като 8 март нова година, а такива като свързани за 3 март за освобождението на България, провиждат се дни на славянска писменост и това е нашето централно мероприятие за нашето дружество. Каним от България, от село Майка, Дел Жилери или Полски градец, се казва новото ми име, община Радни в Стара Загорско. И точно сега са поканени от България на майските празници, ние на дни славянска, на дните, да, на славянска писма, са на майс, на 1-2 май до 9 май са поканили, да, от нашето село Майка и от Раднева с в главе по-руски, да, изрядни, мога да го кажа по-български. С кмета на, покани, на града Раднева, да, и кмета, да, на селото са канени, да не дойдат там, да празнуват. Естествено, не е само да участват в събора и фестивала на селото, а и да има културна програма. От тях и от нас. Тоест, значи, течен. Разбрах, че вашето дружество повече набляга на културата. Ами да. Нело. Нело. Не го възприемайте като критика. То културно просветно. Разбира се, то културно просветно. Ани, като за асоциацията общо, защото предполагам, че... В контекста на това, което каза, нали, моя колега, значи почти във всички, не почти, а във всички български села имат ансамбли.
за народни танцы и песни, които пеят български песни още от края време. Аз съм била малка и съм играла реченица, баща ми свири на хармоника, нали? И това съм го смукала, може да се каже, българското още от... С майченото мляко, с майченото мляко, казва, колкото точно е така. Да звучи малко поетично. Какво искам да кажа за дейностите в селата? Yeah. Значи, те са много активни. Те са много активни, провеждат се всички празници, които чества България, това започвайки от Трифон за Рязан. Нали, народния зимния празник, цикъл, зимния, така да се каже. Да, надрязва се лозето, излиза, нали, в полето, надрязва се. После концерт голям става по българските села. 3 март, Баба Марта, Деня на славянската писменост, 1 ноември, Деня на будителите, всички тези празници се това честват. Това пак е малко празничната страна на нещата. Кажи ми за делника на асоциацията. Какво си поставяте като цели, като задачи? Ами, ако говорим и за проблемите или не, за ежедневието... Не, не за проблемите, за целите. Какви са основните задачи, които стоят пред асоциацията? Основните задачи и цели, нали, може би съм изпуснала да кажа, това е съхраняване и запазване на българската култура. И в контекста на това, разбира се, се провеждат най-различни. И не само културни мероприятия, като събори или още нещо, а и конференции се провеждат. Образованието какво място заема? Тоест, български език, запазване на български език като роден език, изучаването му, какво място взема работа така, на асоциацията? В началото на създаването на нашите дружества български, това беше основната цел, която си поставих всички организации, включително и асоциацията. Това е развиване на български език и изучаването му в училищата с български състав ученици. Нека само да кажа на нашите зрители, че до 1986-1987 година, може би 8-ма и 9-та даже, български език в българските села не се е изучавал. Нито аз, нито ти сме учили български език в училище, нито Борис. Това започна като факултатив вече в края на 80-те години. Да, 1987 година първите училища бяха, които въведаха факултативно български език, Каменка и село Чайши. После към 1989 година започна да се учи български език в другите училища, а от 90-91 година и 92-а вече в независима Украина, българският език се учи предметно във всяко едно училище. Не като факултатив, а като основен предмет. Да, като предмет, като основен предмет. Български език и литература. И към момента какво е положението с български език? Ами може да се каже, че почти никак не се е променил. Тоест два за часа... За съжаление. Два часа седмично, както било в началото на 90-те години, така продължава и днес. И ние много се притесняваме да не изпуснем позициите по нея, защото има тенденции за примахването на български език. Нали, това не мога да се оплача на украинската политика, но все пак всякой се опитва. Може ли България да помогне в това отношение? Помага ли България? Като държава имам предвид. Наистина, доста пъти сме се обръщали с писма и до правителството, до Министерството на образованието. На нас ни липсват учебниците и това е основният проблем, който, нали, мотивират нашите учители, преподаватели. Не учители, може би директори на училищата. Казват, ние не можем да въведем повече български език, защото липсват учебниците и това е единствено, нали, най-големия мотив. Другото е, че нашите училища са с руски език обучение. Когато се налага и украинският език, като, нали, държавен. Като държавен, той е необходим и сме съгласни с това. И българският език е един западен, те стават 4 и малко е по-сложничко на децата да възприемат, но иначе българският език е роден език за тях. Не може без него, разбира се. И не може без него. Какво може да прави България? Тук искам конкретно да отбележа. Да, сега за България ще кажа, но искам да отбележа, че имаме две села, в които български език не само като предметно се преподава, а език на обучение в началните класове. Същите села, които бяха всички предмети в началния курс се преподават точно на български така език. Това като опит беше въведено в Чайшийското училище в Болградски район и в Каменското училище в Измаилски район. Учениците, които бяха, нали, началното училище на български език, вече са в 6-7 клас в Каменка, в 4-5 са в Чайшия
и просто прекрасно овладяват училищната програма. Тоест опитът е положителен. Положителен, точно тук така. Тук бих искала да предложа на нашите зрители един видеоматериал, в който да видят, че в едно друго село, Той е комшия на Чайшийското училище. Нали? Те са на 7 км едно от друго. Говорим за село Кубей. И говорим за училището, което носи името на академик Александър Теодоров Балан, първият ректор на първото висше училище в България, който е родом от това село и в което преди няколко години училището успя да получи правото да носи името на Александър Теодоров Балан. Единственото. Освен в Болградската гимназия. Да, което има име на български патрон. Моля за материала, колеги. Михаил Петрович Съкълъ, директор на училище, академик Александър Теодоров Балан. Училище с традиции, успехи, които той продължава и умножава. Най-голямата мечта на директора е да се построи нова училищна сграда. Периода след разпада на Съветския съюз е труден. Никой вече не строи, но упоритостта и настойчивостта спечалват. Втората мечта на Съкълъ и училището да получи името на големия езиковед, роден в Кубей. Първата стъпка е поставянето на паметник на великия съселенин. На откриването присъства вице-президента на България Тодор Кавалжиев. Следващата стъпка са юбилейните дати на академика. Издирена е правнучката на Балан, която пристига с група учени и видни личности. На научно-практическата конференция доклади изнасят учениците. Всичките тези събития сплотяват и организират самите деца. Очень се радваме и очень се гордеме, че имаме такъв паметник в нашето село. Добре, че се учим в тази школа и на името на Александър Теодоров Балан. Третата мечта на Съкълъ, създаване музей на патрона, е почти изпълнена. Колективът заедно с директора водят упорита дейност за извеждане на училището в първите места на района. През август тази година то зае първо място по подготовка на учебната година. В училището децата са българчета и се прави всичко възможно, за да знаят учениците повече за ценностите както на прародината, така и в Бесарабия. Вършат изследователска работа за традиции и родове и я представят в МАН. Когато нещо правим и създаваме с въпрос дали ще оцени и дали ще каже нещо добро или дали ще подръжи нас, нашият земляк Тодоров Балан. Много са наградите на училището и на директора, но той най-много се радва на уважението на колегите, децата и съселените си. Михаил Петрович много се грижи за българското, за културата, за езика и много е направил за децата да знаят своя език и културата. Той ме е учител в школата. Аз бях в 10-ти клас. Той уже имаше опит в педагогически, дойде в нашата школа. Беше организатор в школата. Много ми импонираше като млад педагог. Много ни даде. И много то, което не учил в школата, до днес аз го използвам в своята си работа. И много добър човек. Михаил Петрович е и директор, и преподавател, и приятел. Свободното си време е с учениците. Съкълът събира материал, за да пише историята на училището. Помагат му съпругата учителка и синът му звукооператор. Като депутат на поселковия съвет, той прави много неща за селото и хората. Избран е за уредник на музея. Замислил е при организация на експозициите. Дедите и попечителите Иван Инзов са пример за дела и изключителни постъпки, на което Съкълъ е последовател. И в деня на Болград играе ролята на Инзов. И всичко това е израз на любов и уважение към професията, към традициите, паметта, към доброто и бъдещето. Искам да подценявам дейността на асоциацията в областта на образованието. Все пак ще си позволя да кажа, че това е дейност, която е на първо място при всички организации. Да, мога смело да кажа, че при всички организации на българите в Украина. И това е разбираемо, защото български език е един от най-важните признаци, по които се запазва опорите на български език. На българщината в чужбина. Но
Има едно нещо, което различава асоциацията от много дружества по света. И това е издателската ви дейност. Разкажи нещо за това. Да, верно. Имаме в Украина, имаме два вестника, все украински. Това е Украина българско обозрение и Роден край. Вестниците излизат на български език. Всяка седмица читателя ги получава. В Автономна република Крим имаме вестник Избор, който пише за дейността на българското дружество в Крим. Имаме български странички в всеки един районен вестник, където компактно живеят българите. Освен това, това, което всяка седмица читателят българин може да получи и да научи за дейността. Какво се случва с българите в Украина? В Украина всъщност, за техния живот, за това, какво прави асоциацията и така нататък. Освен това, бих искал да подчертая, че ние печатаме не само вестници, а имаме издания, книги. Ще помоля колегите да пуснат снимките с книгите. Да. И вестниците, за които спомена Ани. Една от тях искам сега да отбележа тук Възраждани. Само да, ето ги, да ги видим на екрана. Това са повечето от изданията на Асоциацията на българите в Украина или издания с нейно. А това е вестника на Асоциацията на българите в Украина, Украина българско обозрение. Зрителите ще имат възможност в други наши предавания да видят и другите вестници. Роден край, който се издава в Одеса, Извор, който се издава в Симферопол. Но това е българско обозрение, което е на Асоциацията на българите в Украина. И разбира се, многото книги, които издавате. Една от тях искам да покажа на зрителите. Това е поетична, защото Ани сега след малко ще каже за сериозните изследвания, които издава Асоциацията. Но аз искам да отбележа, че това не са само исторически и други научни изследвания, но е поезия. Тоест, нашите българи в Украина пишат на български. Поезия и Асоциацията прави възможно тези поетични творби да стигнат до своя читател. Съдейства за издаването на тази стихосбирка на младата поетеса Анна Кострова Терезевец. Също така съдейства за излизането на стихосбирката на известния бесарабски български поет Михаил Бачваров Бондор. Роден съм да помня последната му стихосбирка. Освен това, много ни е приятно, че успяхме все пак да се включим финансово в излизането на сборника Българите в Северното причерноморие. Да, конференцията, на която премина покрай Българския събор през 2005 година. Ето това е сборника. Сега ще го видят нашите зрители на екрана. Разкажи ни за тази конференция. Конференцията премина в рамките на Българския събор, както казах, събра учени от България, от Украина, от Молдова и Русия. Стана много хубав форум. На откриването на тази конференция и в работа взе участие вице-президента на Република България Ангел Марин, който после остана и за събора. Само ще си позволя да кажа, уважаеми зрители, това е една конференция, която, както каза Ани, това е деветото издание, което се проведе в Одеса, а началото на тази конференция е поставена в Великотърновския университет и от самото и начало съществуваше идеята българите в Северното причерноморие да се проведе в самото Северно причерноморие и благодарение на Асоциацията на българите в Украина за деветото издание успяхме да го направим. Да, и тук искам да подчертая, че 10-то юбилейно издание все ще се планира да се проведе в Одеса покрай 5-я юбилейен български събор, който ще премине в Одеса тази година септември месец. И нашите зрители могат да се чувстват. Ползвам се от случая, искам да поканя, скъпи българи, наши зрители да посетят Одеса и да се озоват в една много хубава българска атмосфера покрай Черното море. Кога е това? Кой септември? 8-9 септември се планира. Да. Имаме зрител на телефона, ако не се лъжа. Ало? Имаме ли? Благодаря, господин Манджукова. Здравейте. Бих искал... Имам много време интерес към темата за бъдете в чемпиона. Знае, вие сте редовен зрител на едно друго предаване, което се занимава с тези въпроси, на предаването на Част по България. Да? Да бъдете в Украина, значи ваше земляк, как така се заразява, Николай Габър твърди, че в Украина живеят над 1 милион и 300 хиляди българи, като част от тях са писали за, споредно за украинци, руснаци и евреи.
И затова ме е много чудно от тези твърдения, вашите пък и на вашите гости в първите съпредания, които направихте до сега, че в Украина живели около 10 000 българина. Ако вземете в правка статата на Владимир Дякович, мисля, че показахте в едно от преданията, там пише, че през 28 година българите в Тетарските българи са били около 550 000. Което означава, че за това време трябва да останали Много ви благодаря за въпроса. С интерес прочетох и вашето писмо и доводите, които имате. Това е наистина много дълга тема за броя на българите. Не твърдя, че наистина са 500 хиляди, защото първо искам да ви кажа, че няма нито институция, нито човек в България, който авторитетно може да каже колко са българите в Украина, в Молдова, в Щатите или в Нова Зеландия. Повярвайте ми, много години съм се занимавала с това, вие го знаете много добре. Просто, ако някой ви каже, аз знае колко са българите в чужбина, това не е истина. Но струва ми се, че цифрата, числото по-скоро 1 милион 300 хиляди също е, също не е сериозно да се говори за толкова. И не ме слушайте мен да речем, ако на мен не ми вярвате. Поне от Украина, доста гости съм имала до сега, това са числата, които казват самите хора, които са оттам. Сега, нали все пак по-добре да повярваме на тях, на тяхната преценка, защото също от тях никой не е преброявал българите поимено, но на тяхната преценка, отколкото на автори, които все пак се основават, обосновават се на някакви неща, които са чели, на някакви други преценки. Но пак ви казвам, много се радвам на интереса ви, не бих искала да да прекъсва вашия интерес към темата и вероятно, може би ще трябва да се посвети едно отделно предаване за това по какъв начин се създава статистиката, по какъв начин преброяваме или как да го кажа българите в чужбина. Много ви благодаря. Имаме още зрители. Да? Ало? Здравейте. Ало? Здравейте. Здравейте. Искам да взема отношение във връзка с вашето предаване тук. Благодаря ви, ще се радвам да го чуя. Да. Вижте сега, аз съм от това село Полски градец. Едно време е било от Дължилери. Значи... Чувате ли ме, ало? Да, чувам ви. И много ми е интересно по какъв начин тия хора са се преселили там, нали, защо така се кръстили това село и така нататък. Добре, ще ви отговорим. Благодаря ви, ще отговорим. Само да чуем и другия зрител, Борис. Да. Имам още един зрител на телефона. Ало? Ало, добър ден. Добър ден. Здравейте, госпожо Христова. Предаване. Искам, много се вълнувам, искам да ви попитам, как може да стане така, че български учители да дойдат учители в Украина, в българските села. Аз съм учителка по български език и литература. Съпруга ми също е учител. Дъщеря ми също би могла да дойде. Много ви моля, искам да донеса българското в Украйна. Кажете ми как. Госпожо, рискувам и аз да се разплача в момента. Казвам ви го без капка ирония, защото наистина ме трогнахте с вашето обаждане. Борис, нали мога аз първо да отговоря на госпожа Христова, защото това е абсолютно уникално обаждане, смея да кажа. Госпожо Христова, от няколко години български учители заминават в Украйна. Само, че те заминават по линия на Министерството на образованието и слава Богу, че има така, да. Но това е един много сложен процес. Не може да бъде иначе, защото все пак се подбират най-добрите учители от България. Но тъй като държавата им заплаща престоя и труда, там, разбира се, държавата не може да осигури във всяко българско село. Ани, ако нещо греша, може да се включиш. Такъв тип предложение от страна на учител в България, просто да отидете. Не знам какво да ви отговоря в момента. Може би това трябва да се помисли и такъв вариант, ако има желаещи учители от България. Доколкото разбрах, госпожа Христова говореше за едно посещение просто в Украина, за да види или да преподава. Не, мисля, че това за преподаване ставаше дума. Ако за посещение да занесем в Украина... българското слово, каза тя. Ако е за посещение, много лесно ще го осъществим. Във всеки случай, госпожо Христова, ще ви помоля да се свържете отново с нашите колеги, да им оставите телефонния си номер. Трябва да го помислим. Това наистина... Да, трябва да...
Във всеки случай от сърце, от мое име, от името на моите гости и може би от името на българите в цяла Украина ви благодаря за това обаждане и за това предложение. Боре, разкажи на нашия зрител и на човека от селото, от което са твоите предци. Да, приятно ми ще въпрос възникна за селото. Първо има книга за нашето село, за Полски градец. Тя носи името Дел Желер Бесарабии. И там се описва, нали, не е много, може би, подробно, но автора е... Това е една от книгите, издадена от Асоциацията на българите в Украина. Да, една от книгите, издадени по съдействие на Асоциацията на българите в Украина. Авторът е Димитър Мисержи. Той е жител на село Дел Желер в Украина, пенсионер. И за, нали, ви зададете въпрос как станало, че българите попаднали в Украина. Пише автора, аз не съм историк, се ссылавам точно на неговите думи, там, дето той пише в книгата. Значи, в очередната война руско-турската, 1829-30 година, нали, се оттегли руските войски, се оттегли от Тракия, от България и много... По-точно 72, ако не греша, семейства от село Полски градец се издръпват с руски войски и около 15 семейства от съседно село на моя приятел, забравя му село, така се казва, на Галин селото. Не беше братвари, не пълна селото. А от Полски градец 72 семейства, които се настаняват там, нали, губернатора там на Нова Русия, обещали им по закон. Инзов, за който става да, по-късно да. Инзов. А вече той бил, да, 29-та година Инзов. Инзов. Вече и Болград и го имало. Създава се селото, което взело името, названието на майка село в България, Дел Желери. Тоест хората, които се сели от Дел Желери, да. Новото село пак са се окръстили по-късно по този някой, начин. Да, имало, искам да ви кажа само една статистика, че от 72 семейства или като количество около 500 или колко човека били първо, на 1913 година станали около 3000 човека. Защо взимем 13 година? Защото като, нали, да, епогей, период, като да, период да. Най-гато били развити в Русия и в други страни. Да. Всички, във всички види социални и икономически. Да, обикновено се дава 3000 били на 13 година. В момента са в нашето село, много намали селото, са 3500, а бяха 5000 преди още 10 години. Нашите села са много големи. Това е малко село. Това е малко село, уважаеми зрители. 3500 жители, това е малко село в Украина. Голямото село на 7000 жители. Да, както в Кубей. Както в Кубей, примерно. Кубей, Сал не бяха ли 10? Не, Вайсал намаля. 3-4 баса, да. До 4000 стана, да. Това е, мисля, че знам. Отговорихме на нашия зрител. Да. Ани, какви са проблемите ви на асоциацията? И с какво след България... такива обаждания не ми се иска да говоря за проблемите, но няма начин да ни ги кажа. Наистина, защото ето сега примера, когато две села от Украина и България се породниха. Тоест на днешния ден. Това са предци едни на други, нали? Да. И за да дойде една делегация, да речем, от България в Украина или най-вече от Украина, нали, от нашите бесарабски българи или таврийски, да си дойдат на гости при своите, може да се каже така, предци, те нямат възможност, защото срещат цял куп проблеми. Това е най-вече визовия режим, който е платен. Тоест една виза е много скъпа за нашите жители и за българите. И един обикновен българин просто е така, не може да си реши и да отиде в прародината. Може ли да кажеш сега колко струва визата и колко е средната заплата на един българин в Украина? Ако можеш, ако се сещаш. Ами визата е 50 евро. Визата 50 евро, заплатата е с 20 евро по... повече. Повече, да. Тоест, средната. Уважаеми зрители, една виза, която трябва да си купи един българин от Украина, въобще... жител на Украина, не само българин, но в случая говорим за българите, е с 20 евро по-малка от месечната му заплата. И това е средната, защото... говорим за средната на селския жител. Има, разбира се, различни нива сега на печалбата, но ние говорим за обикновения среден жител българин от бесарабските села. Да. Ако кажем сега още за проблемите, които ни интересуват... бих искала да отбележа преди всичко издаването на учебници, които да способстват да подхождат за нашия ученик. Това България учебници... не трябва да го направи.
И България също трябва да вземе най-активно участие. Да, тя трябва да помогне. Трябва да бъдат създадени съвместни групи. Авторски колективи, точно така. И най-вече финансирането на издаването, защото Украина единствено не може сама да вземе върху себе си. Тя на нас не отговаря. Писали сме писма и на двете държави, нали, в правителствата, но... За сега, за сега, толкова години след 89-та година, ползваме, все още си няма учебници. Ние ползваме учебниците, които ни бяха пратени от България, за което благодарим, разбира се, но те подхождат повече за ученика, който е от България. А на нас не трябва да бъдат адаптирани за нашия ученик. Българин от Украина. А по какъв начин се финансира дейността на асоциацията? Всичките тези инициативи, които правите? Бъркам в рана. Асоциацията на българите, за съжаление, не се финансира от никой и от нищо. Ние живеем на собствено самофинансиране, може да се каже, за средствата на спонсорите. Тоест имаме българи, които имат възможност, и не е голяма, разбира се, но по някакъв начин да ни помагат, но и те вече взимат да изсякват, нали? Или да, защото обикновено, аз от опит знае, че обикновено искаме от едни и същи. Да. Имаме зрител на телефона обаче. Ало? Ало, чуваме ли се? Добър ден. Добър ден, господин Вълков. Извинявам се, много ви харесвам предаването. Благодаря ви. Аз имам един такъв въпрос към вас. Слушам. Имам род в Одеса. Род? Да, род. Имам войчо, имам братовчеди там и братовчетки много. Ама отскоро ли са там или сте се намерили? Не, просто 30 години не сме се виждали и когато дойде демокрацията, загубихме всякаква връзка с тях. Когато дойде демокрацията, тогава загубихте връзка. Тогава загубих. Писах няколко писма, никой не се обажда от никъде. Има ли възможност госпожата Ани да ми помогне по някакъв начин, да изпише някакво писмо до Одеса, да ги потърси евентуално и да направим някаква връзка? Ами, оставете някакъв адрес сега на колегите в апаратната. Да, ще оставя. И колегите ще го предадат на Ани и разбира се, че ще направи всичко възможно, за да се свържа с вашите роднини. Да, много благодарен. Разбира се, мисля, че няма да е проблем, след като им знаете имената. Имаме още зрител на телефона. Ало? Ало, чуваме ли се? Да. Здравейте. Здравейте. Слушам ви. Имам един въпрос към вашите гости. Да? Абе, искам да попитам тия вашите гости, защо не направят постъпка към българското правителство. Не става въпрос за учебници, а чисто и просто да се додат тук при нас в България. Ние болшинството си ги искаме. Те са наша кръв, наши българи са. Много ви благодаря за този въпрос, господин Динев. Очаквах го. Даже се изненадах, че все още никой не го е задал. И с удоволствие ще дам думата на Ани и на Борис да ви кажат. Да ви отговорят на този въпрос. Много ми е сложно да отговоря на този въпрос. Казвам ви честно и откровено. Защото 5 години съм живяла в България от 91 до 96 година. Съм българска студентка, но родена съм там, в Бесарабия. И там ми е родината. И предполагам, че мнозинство от моите, нали, съжители и оттам, съграждани на Украина, те са на същото мнение, защото смятат вече за родина у нази страна. Но иначе много трепетно и се преживяват, когато идват тук, нали, някои от тях, когато стъпват на българска земя. Някои, разбира се, са останали тук, дори от моите колеги, с които сме учили в България, бесарабски, таврийски българи, но мнозината от тях се връщат обратно, защото там е родината. Това, което Борис, мога да отговоря. Борис, ти никога не си живял в България. Искал ли си да живееш в България? Много пъти съм гостувал и, нали, имам едно такова виражение по Украина. То може би не е за българите, то като ви ще прозвучи, извинявайте, набързо ще го кажа, дето на съезда на партията още попитали татарите какво за нас се говори, вие непрошени гости, хуже татарин. Той казал, добре, непрошен, никане не е гост,
по-добър от татарина. Затова прекрасна е България, много го обичаме и все повече хора имат желание да дойдат като туристи, а някой даже и има желание, нали, да пристигне тук, ако може да му осигурим работа някаква и разбира се официално да работи, пък може държавата да обезпечи жилище, поне най-малко, да, което работа, нали, да, първо време на квартира или в сел. Има такива хора, ама това е, сега не е задачата на дружествена асоциацията. Нашата задача, да, е друга. Да. Е. Тоест, господин Динев, и аз искам да кажа няколко думи по този въпрос. Наистина трябва да се направят постъпки, но тези постъпки не е работа наистина на организациите на българите в Украйна. Тяхната задача е, доколкото зная и доколкото прозвуча много хубаво и днес от нашите гости, тяхната задача е да запазят българското там. Не е целта всички българи от Украйна да се изселят в България, а целта е тези, които искат да дойдат в България, да дойдат. Имат възможност да и България дойдат, да им осигури съответните, да, възможности. Точно това. Но тези, които останат там, като моите родители, като Ани, като Борис, като техните близки, да имат условията да се запазят българи. Да. И техните деца, и техните внуци да продължават да са българи, да знаят, че са българи, да са една малка част от голямата, духовната, световната България. Това ми се иска да прозвучава всеки път в моето предаване. Че не е целта всички българи, от където и да са, те да се преселят в България. А тези, които където и да са, да остават, да имат възможност да остават българи. За съжаление, много малко време ни остава и преди да си кажем заключителните думи, бих искала да поздравя нашите зрители с една изненада, която ни е подготвил Борис и която е донесъл от Украйна специално за зрителите на телевизия СКАТ. Моля ви, колеги, за изненадата. Беше, така се каже, програмната песен на нашето предаване Облаче Лебяло в изпълнение на квартет Родолюбие от Татар Бунарско. Специално за предаването Облаче Лебяло. Да. Много ти благодаря за тази изненада. Остава ни съвсем малко време до края на предаването, както винаги единия час отлетя незабележимо. Ани, какво в момента предстои в Асоциацията на българите в Украйна? Значи, преди това, нали, да се изкажа, бих искала да ви покажа една книга «Възраждане на българите в Украйна», която е написана от президента на асоциацията Антон Кисе. Може да я откриете в Народната библиотека и мисля, че и в Агенцията за българите в чужбина има, и в други институции, в Велико Търновски университет. Който се интересува, може да ви я изпратим, където пише подробно за дейността на асоциацията, за всички изяви, които са ставали през последните 15 години. Специално за тази година
преди всичко, нали, искам да поканя всички българи, желаещи да посетят нашите изяви. През май месец стават две големи мероприятия в село Лощиновка, Измаиловски район. Празнува 10 годишнината от освещаването на църквата и идва делегация голяма от България, доколкото знам. На 22 май също идва делегация от България за празнуването на 24 май и честването на установяването на паметника на Кирил и Методий. В Одеса. В град Одеса. До сега имаме паметници установени в Закарпатска област, град Мукачево, в Киев, столицата на Украина, и в Иличовск. Това ще е четвърти и надяваме се благополучно да свършим. Другото мероприятие много мащабно ще се празнува 145 годишнината от преселването на българи от Одеска област, Бесарабия, в Таврия. Това става, както е известно по историческите факти, по време на Кримската война. И най-голямата изява, да. И най-голямата изява е Българския събор в град Одеса. Благодаря ти, Ани. По две думи заключителни за към нашите зрители. Боре? Ами дамата първо. Значи, преди всичко бих искала да благодаря на всички, които нагледат днес, и да ви пожелая много здраве, щастие, успех и най-вече духовно богатство, което е изпълнено с българско. Благодаря. Искам пользвай случаем да пратя много поздрави на мои приятели тук, които сега в момент се надявам, че нагледат по телевизията. Иван Базан, Тончо Михал и много... Може ли да не ги изброяваме? Нямаме време. И ги изброи само двамата, да. И да пожелая на всички, не само мои приятели, на всички граждани на България, на всички българи, здраве, много щастие и творчество във всичко. Благодаря. Благодаря. Уважаеми зрители, това беше предаването Облаче ли бяло и темата за Асоциацията на българите в Украина като опора на българския дух. Следващия път, най-после, излизаме от Бесарабия и се отправяме към нашата северна съседка, българите във Влашко. Останете с програмата на телевизия СКАТ. С вас ще се видим следващата събота. Я кажи ми, облаче ли бяло, когде идеш, де си ме видяло, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли пащи мили двори.